не са гласували, са го усетили. Това е това. И сега, давам думата на професор Зимов. Тереза, предоставям едната дума. Аз съм сложила някои... Да. Някои факти съм сложила на... на PowerPoint, за да не трябва да повтарям. И така, в представената тук книга са събрани откази от творчеството на френски историк Жан Мишле. Тя е част от публикуваната му антология през 1889 от Шарл Сен-Лобо. Превърженик на събитийната история. Така е било модерно това. До сега читателската публика не е имала достъп до българско издание на известния писател от 19 век. Жул Мишле е роден в Париж, в протестантско семейство. Баща му е бил печатар. Завършва известния лицей, парижки лицей, Карл Велики, а след дипломирането си е назначен за преподавател по история в Парижки колеж. Тогава започва и творческата си дейност, изцяло свързана с образованието. Мишле принадлежи на школата, която смята, че историята трябва да бъде част от преподаването по философия. Първите му писания са учебна литература, предназначена най-напред за неговите ученици. През 1827 става лектор в Екол Магнали в Париж, а след 1830 работи в Националната библиотека и замества временно своя учител Франсуа Гизо в филологическия факултет на Сорбоната. Най-известната му творба е резултат от 30-годишен труд «История на Франция», последвана от преводи и откази от творчеството на италианския философ Джан Батиста Вико или Вико и инициатора на реформацията Мартин Лутер. През 1838 до 1851 Мишле оглавява катедрата по история в Колеж де Франс, където заедно с историка антиклерикар Едгар Кине води полемика срещу принципите на авторитарност и църковните практики, срещу издигането на езуитите в тогавашното общество, управлявано от Карл Луи Филип. Темите на лекциите му засягат в повечето случаи религиозни проблеми, по-малко политически или литературни. Пропити с сантиментализъм и либерализъм, насочени срещу духовенството, те стават много популярни и впоследствие публикувани. Стават и повод за неговото уволнение, не без намесата на духовенството. След революцията от 1848 Мишле отклонява занимание с политика. Жертвите и страданията на народа го потикват отново към размисли. Стига до заключение, че демокрацията е възможна, ако един закон бъде редефиниран и разпространен сред гражданите на република. Тогава се захваща отново с историята на родната си страна, стигайки хронологично до своето време. Независимо от закупването на работата си в Националната библиотека по времето на Наполеон III, Мишле продължава грандиозното дело на своя живот по история на Франция. През 1867 излиза и последния 18-ти том. Тя обхваща от римската история Карл Велики до френската революция 1789. Мишле е подбуден от факта, че неговите сънародници бързо забравили кървавите сблъсъци и прекрасните принципи за свобода, братство и равенство. За него народът е главният инициатор. Той е същинският двигател на историята. Причините за подемането на тази тема много напомнят на Вазовите и неговите гневно написана епопея на забравените. Това е времето на романтизма, който върви в съзвучие с националното и обзема интелектуалния елит най-напред на Запад, за да стане неразделна част от менталитета на редица поколения. До голяма степен в работата си Мишле е стимулирана от съпругата си, Атенаис, широко склонена жена с републикански убеждения. Някои от творбите му засягат жените, както и чухме преди малко, и революцията също, други засягат естествената история. Като историк-психолог Мишле търси душата на насекомите, на птиците. Дори вещиците и магиосниците не му обягват или това е тема, която развива много емоционално и с поетична дарба, излага виждането си за официалните доводи и гонения от страна на църквата през средните векове.
1869 година Мишле пише, че във Франция има публикувани летописи, но не и история, и че известни личности са я представили само от гледна точка на политици. Не може да се отрече, че още през първата половина на 19 век във Франция се събират и издават с коментар страни на вековните избори. Връща се рицарската епопея от средните векове. Спомените за нея и търсенето на идейна връзка между последните реализирани кръстоносни походи и османската инвазия до 17 век, включително занимават хора на перото, политици и държавници във Франция. Едва през 18 век звучното Волтерово перо ще внесе смут в традиционния плят по рицарското завоевание. За да стане последното отново обект на национална гордост след Френската революция. Паралелно с подбора на хроники, излагането на средновековния период, не само по домашни избори, при Луи Филип се възстановява ограбване по времето на революцията в Версайски дворец и там кръстоносните походи оживяват настенното пространство като нагледна илюстрация на минало величие и национална гордост. На фона на тези процеси, които протичат и заради които 19 век ще бъде по-късно наречен век на националното, Мишле изпъква като различен в подхода си при представяне на родното. Толкова жива и картинно описателна история на средните векове не е била написана по това време. Статичните образи от преди стотици години, прибавени към тези от недалечното минало, оживяват изпод перото му и като че ли стават дейни герои, които ни убеждават, че са реално съществували. И читателят ги поглъща зашеметен от емоционалното им представяне. Една червена нишка върви в цялостното повествование на Мишле – вярата в Бога. Християнската етика или по-скоро протестантската съпътват всеки един епизод от човешкото развитие. От представените тук си в книгата можем спокойно да си дадем сметка, че Мишле не крие протестантската си вяра. И това проличава най-вече в разказите за религиозните войни във Франция, за които многократно споменава по различни поводи и за разсъжденията си за Лютър. Прочитът на Богослова остава трайна следа в него. Става въпрос за Лутър. Разказвайки за мистичното пеене, изгражда образа на Лутър, образът за семейно щастие, проповедник на Божието Слово, обичащ природата и нейните плодове като Божи дар. Силен по дух, Лутър предвождал и увличал маси хора. Заслужил да бъде сравнен с Орфей, водещ ставото си с флейта в ръка. Накарал дори самата смърт да запее. Цяла Германия, като Исаия, била подела с пълен глас, присъединявайки злочестата и разединена Франция. Като че ли гоненията на протестанти по всякаква форма е важен акцент от историята на родната му страна, процес, който е засегнат и обсъждан от автора, а разказите му за ежедневието и кафенето, привнесено от изтока във Франция, разсейва строгия тон от разителна трагедия и внася лъч светлина в движението на възбуждащата напитка, свързана първоначално с ориенталските нрави и става повод за бъбрене и обмен на информация, дискусии и най-сетне революции в мисленето. Много реализъм и проникновение се усеща в разказите на Мишле. Четейки текстовете му, пред нас се извисяват планини, текат буйни реки, пеят птички или пада мрак. Природата е неразривно свързана с човешкото битие, с неговите вярвания, широта на духа. Като че ли светлината се редува с мрака и полутоновете на описаните картини оживяват със сцени от ежедневието, домашния уют, понякога се разрушават от войни и бедствия. Разбира се, акцентът пада на родната му Франция, но тя не е сочена за модел на модерната цивилизация или за националната държава. Не е забравена парижка де мода в облеклото, сновския начин на живот, големия глад и разхищението по дворцовия градеж от времето на Луи 14, възпитанието по католически и антипротестантски по времето на големия монар. Словесните портрети на известни владетели и благородници, учени, художници или кралски особи разкриват пред читателя един друг аспект от подхода на Мишле. Със старанието си да вликва умело в човешката душа, с разкриване на явните и останали тайни изяви, се стига до изграждане на образи, изваяни с лекота и голяма ерудиция. В антологията срещаме няколко откъса от балканската история.
размишля отделя място на епизоди от историята на Дунавските княжества и Румъния, на Османската империя също. Една глава е посветена на великия визир Ибрахим, син на гръцкия моряк, издигнал се до висока служба в управлението на империята по времето на Сулейман Великолепия. Разказът за този епизод е също толкова емоционален, колкото и останалите. Целта на Мишле е била да отгърне интересна страница от историята на империята, по времето, когато тя продължава да бъде в настъпление към Централна Европа и когато един бивш християнин, представен като не много верующ мюсюлманин, остава следа с опитите си да помири две религии и свържи изтока с запада. Мишле не вярва в предсказания и митове. Старая се да бъде обективен, като привлича факти от достъпни извори. Специално описанието на природата и тихата провинция оживяват в съзвучие с руслийските схващания и житейския опит, които Мишле представя, вървейки по следите на просвещенския философ. Живият и сочен език на автора е много увлекателен и интересен. Разбира се, трябва да се подчертая, че този автор съвсем не е лек за превод. Сам по себе си това е огромно предизвикателство. В превода е постигнат ясен и чист български език, който до голяма степен съответства на пъстотата и живостта на французина от 19 век. Предлагането тук част от антологията дава до голяма степен идея за мислите на Мишле и неговия своеобразен поглед за миналото. Приятно чете! Сега предлагаме да чуем още веднъж гласа на Мишле, този път на български. Нашата студентка Даниела ще прочете отказ, но преди